Здравейте, приятели! Правим едно бързо включване да погледнете Kia-та, която идва днес от Белгия. В какво състояние пристига. Това е бензин. Както казахме, 1.6 Sprint. Версията, която е най-високото ниво на оборудване за бензиновите коли на Kia. С панорама, с тегличо отзад, както виждате. Вижте какво състояние пристига. Малко е мръсничка. С видеото, както виждате, точно в момента свалиха колата. Това е версията 4x4 Spirit, както казахме. 2017 година е колата. Ще получите по-нататък още разяснение относно този автомобил. Сега просто ви го показвам да видите в какво състояние пристига. Без удари, без пребодисвания. Колата е просто в перфектно състояние и на абсолютно реални километри. Както виждате, това е за сега от нас. По-късно, след като колата бъде детайлно почистена и подготвена за вас, ще се свържем отново. До скоро!